записа. Само предполагам, че няма по-добре да направим съобщение преди презентацията. Само да кажа, че аз съм един от организаторите на Главна ставка по ИК. От 32 май и 2 юни в Варна ще има уникално събитие, защото такова събитие във Варна не е имало. Също искам днес се радвам, че Camp Light днес официално се включиха като организатор на събитието, така че приканвам всички желаящи, които имат желание да се включат събитието, да спорят своите технически познания, бизнес познания, да сформират екип, приятелство, да дойдат. Събитието в принцип е международно и трябва да се купите билет. Другото, което е, всеки вторник се правят събития в град на Варна за това къде се подготвите своя бизнес, така наречените бизнес туризъм. Това беше второто и да му помоля да направя нощ, че в 13 часа на горе-долу до кръво ще се събира на горе вода екран, който има желание. Може да бъде. Така, вече да започнем. Така, аз съм Димитър Данилов. Днес ще го запозная с малко повече с как се разработват Android приложения. В принцип, разработката на Android приложения в момента има доста начини. Може би двата най-популярни в момента, които се използват, ще са Android Educator и PhoneGap. PhoneGap е смисъл платформа, която беше купена от Adobe преди може година. Смисъл беше купена, защото много големи компании ползвало Apple, а след това мисля, че и Google беше смисъл забраниха за тяхните мобилни приложения да се използват повече. Това беше един от начините. По този начин Adobe да остане на пазара за мобилни приложения. PhoneGap е изцяло JavaScript базиран. В момента, после ще дадем листа, в момента актуалната версия е доста интересна, че на 30 април излезе последната версия 2.7. Така. Другото, което е при разработката на приложения, което трябва да се съобразите с версията на телефоните, които са в момента. Дал съм такова в линка на презентация, съм я сложил самото в Facebook събитието в самия евент и може оттам също да се гледате и така нататък, на които да си ги ползвате. Това е официална статистика от Android, която се обновява на всеки 14 дена. Както виждате, последния апдейт е бил на 1 март. Така че следващия би трябвало да бъде след изборите около 14. Интересното е тук в смисъл да се прави статистика и т.е. много е важно, защото има безкрайно много телефони на пазара. Също тези телефони не вървят с една и съща операционна система и трябва да се прецените коя е вашата пазарна ниша, т.е. когато разработите вече не приложения, които са примерно за тестване или само за вас, когато говорим вече за бизнес приложения, които са от самия бизнес, защото ще бъде малко глупо да разработите приложения за 2.1, да ви отнеме 2 месеца и след това процента ще стигне 1% и да дадете на клиента не работещо нещо. Това е много важно да са в момента тази статистика да се гледа, да се оценява и в смисъл приложенията, които трябва да правите, трябва да са базирани на тази статистика. Общо взето в момента главното, което аз използвам използвам предлагането на приложение, си задавам като таргет версия на приложението, тази, която е в момента най-разработена, най-използвана 10-та версия и максималната версия, която е 4.2. Има много приеми и смисъл и много начини как нещо в по-високите версии да си го включите или примерно да си напишете някакви неща, които да ги фикснете за по-малко. Вече ви трябва да се прецените, но едно от най-важните неща, когато вече разработите сериозни мобилни приложения, в смисъл дали това нещо, което е примерно, че да ви примерно с абсолютния лейаут, който в версия 3 още много рано е смисъл deprecated, т.е. може да се ползва. Така че трябва да прецените нещата, които правите. Другото, което е смисъл installation-а, ще съм дал официалния туториал, в смисъл официалната
документация от Android, която се използва, но често казано, аз когато първият път нещо не беше да е написано, е много сложно. Нали, може всеки се притеснява, дал съм два альтернативни начина, другото е в смисъл тук с едни серии, които също са за инсталиране, как да се конфигурират средата, малко старички, но предполагам, че не би трябвало да има проблем. Също така доброто е на тези серии, че са 12 урока и ще минете през някакви основи, т.е. как да програмирате, как да разработите мобилни приложения, като може би най-важното са вече последните, където ще се научите да разработите от последните уроци, как ще се научите да разработите приложения, които имат няколко активитета. И там ще минем по-нататък. От което съм дал, това е от телевизията, това е доста добър курс за мобилни приложения. Там също е на български, който има някакви затруднения, може да си го изгледа. Мисля, че също беше доста добре обяснено как да се инсталираш, как да се конфигурира средата. Android, доколкото знам, значи за Windows и за Linux съм сигурен, че може да се инсталира, за Mac 100% там може да се разработват приложения. Другото, което е важно, когато започнете да разработвате своите мобилни приложения, трябва да си позволите на телефона да могат да се инсталират приложения, които не са от Marketplace. Това са ваши приложения, които ще правите, защото не се дадете тази отметка в телефона, тя от принцип няма, нарочно съм написал и не съм дал пример къде, защото на всяка версия на Android нещата се променят, т.е. не всеки път едно нещо е навсякъде, а не на едно и също място. Така че трябва да си намерите, трябва да си махнете заради това, което казах, да могат да ви съдат в приложения, които не са били в Marketplace и другото, което е, мисля, че имаше една вметка за development. Така трябва да също това е нещо. Ако имате някакви проблеми, когато се стартира приложението и ви е доста странно защо, трябва да се гледате и телефона. Да, другото, което нещо е доста интересно е, че Android, макар че са може би една от повечето платформи, е емулатора, който правят е доста слаб. Всеки, който го е ползвал, знае, че в смисъл се зареждат бавно и се работи доста трудно. Така че когато правите своите приложения, трябва на някакъв етап вече да имате реален девайс, на който да се тестите нещата. Просто е много по-лесно, спестява време и много голбой няма да ги имате. Примерно на емулатора, в смисъл геолокациите не работят както трябва, трудно ще се тести акселератора, също трудно ще тести и камерата, така че трябва на някакъв етап е реално устройство. Тук съм дал няколко линка с туториали, където може да вече да се запознаете и по-надълбоко да влезете в технологиите. PhoneGap, както казах, PhoneGap е разработка, мисълта не е разработка на Adobe, но те го купиха. В момента официалната версия, която може да се изтеглите, аз изтеглях от GitHub. 0.2.7 преди няколко дена и общо взето поддържа почти много да си правите, ако решите да правите приложение като PhoneGap, може да направите приложение под доста платформи, както ги виждате са до. Защо се налага разработката на приложение като PhoneGap? Доста проста причина, че ако разработите едно приложение на PhoneGap, в рамките на няколко дена ще може да се настроите това приложение да върви под Android, под Windows Phone, под iOS, под BlackBerry и така нататък. Ако трябва да разработите същото приложение за всяка една платформа, това първо ще ви струва много време за поддръжка, също ще ви отнеме примерно 3-4 пъти повече време да го изпрограмирате. Така че PhoneGap е едно от компромисните варианти, примерно когато се прави първо или второ версия на приложението. Много често така се прави, когато се стартира някакъв бизнес и пуска някакво приложение на PhoneGap, вижда, че това е дали успешно, примерно с Instagram, мисля, че беше написано на PhoneGap, не съм сигурен, или е смисъл на някакво от другите, които JavaScript. Тоест има доста платформи, които са JavaScript базирани, на които може да пишете приложения за мобилни телефони. И после вече, когато Facebook купиха, вече си направиха приложение, което е за Android и приложение, което е за iOS и за другите системи, което е написано на Native, естествено ще работи по-бързо. И
нали, ще може да използвате много повече от функционалността на самия телефон. Но това е смисъл, когато имате по-нисък бюджет или смисъл за приложение, което не искате да се тестите, да видите как търсите ще са, това е един от вариант. Нали, както казах, има доста други варианти за JavaScript. Така, другото интересно нещо е с билда, който може да се направи. Значи в build, нали, build.phonegap, когато се регистрирате, в смисъл вътре в интерфейса ще го позволите, т.е. може да се аплодните, нали, директно от GitHub приложение или в смисъл да се аплодните през zip и, нали, в смисъл приложението много бързо може да си го аплодните, т.е. да си го компилирате за всички платформи. Нали, като има една отметка, че за iOS трябва да добавите в смисъл валиден key, т.е. защото там мисля, че беше около $100, нали, мисля, този key, то може да правите приложение в маркета. Но по този начин това нещо ще ви спести, нали, да се занимавате и да си блъскате главата, нали, как точно трябва да се билдне под Android и под другите системи, спестява време. Така, другото, което е, значи по принцип има няколко начина да се създадете вече PhoneGap, който да работи за под-Android полезно, за другите неща. Значи има една официална документация, която е от Adobe, но често казвам на други места подобни неща се срещам. Там, нали, идеята е, че за всеки проект трябва да си купирате някакви неща, трябва да си бърнете от кой файл, в кой library. В принцип има доста интуитивен начин. В принцип има един плагин, долу съм дал нали, линчето, което е към него. Мисля, че това е последната версия, която е. Значи всеки, който е ползвал Eclipse, знае как се, нали, се инсталират плагини, може би трябва да покажа как става. Нали, отивате от на Help, инсталираме софтуер, добавите си, тук се пише някакво име и добавите този линк, който е добавен долу. По този начин, когато всичко се инсталира както трябва, ще имате някаква такава подобна иконка, с която може да правите своите PhoneGap приложения. Ще покажа примерно как се билда. Другото, което е, нали, в момента има доста плагини, които могат да се използват за PhoneGap. Както виждате, доста са примерно готови за Twitter, за GPS детектор, така че доста от нещата, които ви трябва, направо ги има готова, т.е. може да си вземете и да си ги сложите във вашето приложение. Това от цялото репозитори има, както виждате, има документация и някакви други неща, които може да се разгледате по-късно. Да видите. Така, може съм сложил някакви линкови с туториали. В принцип, хубавото на PhoneGap е, че смисъл документацията е може би една от най-добрите документации, правим смисъл за използване на някакви такива актове. Наистина документацията страшно много ви обяснява и страшно бързо може да правите, защото примерите са страшно добре обяснени, има ги за абсолютно всички платформи, на тези, които трябва, нали, обяснено е в този файл какво трябва да сложите и доста бързо се. Така, другото, което е мисъл емулатори за PhoneGap, може би ще ви трябва, т.е. може да не използвате тук Android. Много хора използват NetBeans и си правят своите приложения на Ripple, също PhoneGap имат нещо, имат някакво подобно такъв емулатор. В принцип, ако се раздвоите, може да намерите още. Нали, идеята е да избягате от този емулатор, който наистина доста бавно работи. Нали, има тук една специална артикъл съм сложил, който е писано от PhoneGap, не са го имате на как да се използват, как да се инсталират и такива неща. Така, вече да започнем с по-интересната част с Android SDK-то. В принцип, в началото ще ви покажа някакъв код, който е на Android SDK. В принцип има няколко подобни, които са предани за GPS-а и ще ви покажа как се интерпретира това по обстоятелство.
Така. Това е приложението. Другото, което е при разработката на приложение, в смисъл за спестят разходите за разработка на едно сериозно приложение. Един от проблемите, които се използва, той се направи така нареченото, се използва под Android, мисля, че подредите платформа по един същност, така наречените web-бита. Тоест, вие си правите мобилно, това е в смисъл мобилната версия на Wikipedia. И в самото приложение ще ви покажа колко малко като редове е смисъл приложението се зарежда. Имате същата функционалност, която на това дали се заради през сайта, дали се заради през вашето приложение, няма кой да не по-голяма разлика. Това е един от начините, през които лесно и бързо може да се напишат някакви приложения. Тоест разработвате си някаква мобилна апликация, в смисъл някакво мобилно view и си условите в самото SDK. По този начин върви много бързо на доста платформи. Нали? Да, другото, което е, ако искате да ме гледате, C12, контрола E12 сме трейка на ориентацията на вашето устройство. Така. Това е, както виждате, това е, може би ще бъде по-закрива да почнем да направим може би едно тестово приложение само да видим. Избирате си Android Project. По принципа за Eclipse има доста версии. Може да се изберете в която на вас версия ви е най-удобна, с нея да се разработите приложение. Така е това, което казах. Тук се избирам, както казах, аз се избирам 10-та версия. Добавям също си 17-та версия. Тук може да се добавите най-различни теми. Теми са най-различни, те са. Другото, което е интересно е, че когато правите някакви файлове, т.е. примерно библиотеки, които се използват няколко пъти, може да се направи като library. Такова нещо бях тръгнал начално, но все още не съм чак толкова запознат, затова не съм направил, но в принцип е доста лесно, може да се платя във вашия проект. Тоест да даде часа в петния проект ще бъде като library и да си го вкарате в някой от другите, защото много често при Android има много голямо доделяне на код, когато почвате в началото. Добре е лека, когато се правят library-та, и толкова се преизползва да се носят проекти. Така може да си изберете някакво. Да, другото, което е интересното, следващия план ще го покажа, е, че при самото приложение, защото имате най-различни резолюции, тази резолюция може да, приложенията, които се правят по таблет, може да бъдат дори по таблет, така че трябва да имате най-различни версии на иконките. Това е доста добре направено, поне в Android е доста добре интерпретирано и ще ви покажа как. Тоест, смисъл имате някакви версии на иконите, като всяка версия на иконата са на различни място. Тоест, когато резолюцията е под някаква, самия Android ще ви заради снимките в тази папка и най-малка медиум и така нататък. Така може да се изберете най-различни активите, обикновено банк активите. Като се пишете, аз обикновено смисъл не си оставя мейн активите, защото когато направите 4 или 5 проекта, ще видите колко бързо ще се чуете по едно време в кой мейн активите гледате, т.е. когато гледате някакъв код да преизползвате. Така че създавайте някакви смислени имена, името на вашия проект и нещо, което са присъщите. Може би трябва да кажеш какво е активите. Защото някой може да не е запознат, това е доста специфично за мен. Ами, по принцип в активитета, това са основните, рапъри, в които се зарежда информацията към другите. Другото да разгледаме в смисъл самата папка. Значи, тук ви е source, където се пишете JavaScript-а. Тук може да се добавите някакви library-та. Другия важен файл, който е Android манифеста, където вече ще видите и се направим някакви настройки.
Другото, което преди в предишните версии, когато в различните по-старите версии, това нещо нямаше, но вече в новите има, т.е. имате отделен лейаут, това е смисъл за когато се натисне мени бутона, отдолу смисъл какви бутони да имате. Тоест това си е отделен лейаут, който се зарежда. Това, което казах за иконите, нали, смисъл може да се зареждате различни типове икони. По принцип тук беше версията 48 пиксела, тук идва на 72, после на 104, на такива бяха, може да влезете да си видите точно състоянието и да знаете точно какви икони трябва да си слагате. Другото, което може да слагате на решение. Стринговете, т.е. може да се използвате, т.е. да не са хардкоднати, нещо, което идеята е малко повече съм хора да ви стане, т.е. някаква стринг да го преизползвате, settings или нещо такова. И другото, което е също в новите версии, което може да се пише, преди го нямаше стилови. Това е нашето вече активите. По дефолт се зареждаше линеарния лейаут, вече е релативния. Так, за малко. За малко. Да? Да. Само да кажа, че Eclipse е в принцип платформа, която работи изключително с плugин. Това нещо, което го направи, в принцип в повечето идеята го има автоматично, в Eclipse трябва да се инсталират плugин, което е заедно. Значи имате едно WebView, по този начин се задава ID, т.е. пише се на този префикс и отдолу се пише смисъл името. Значи има доста такъв пропът, които може да използвате. Значи едно от основните, което се използва са width и height. Това свойство казва, в смисъл вземи дължината, в смисъл толкова колкото има твоя пера. С основи за хейта има още две свойства в fill pera, т.е. в принцип между пера и fill което ще е различни неща. Смисъл fill pera казва, в смисъл вземи пространство, което не взема перата. И wrap content в смисъл вземи толкова колкото. В смисъл това е нещо подобно, както са в CSS, но wrap content общо взето отговаря на display inline, който филтерът на display block. Така, другото, което е може в лейаута, тук вече е да си гледате смисъл как ще изглежда вашето, когато имате малко по-сложен лейаут. Да не е нужда всеки път да го стартирате, тук може да си гледате смисъл как ще изглежда. Другото, което е смисъл може да се drag and drop, но обзето има най-различни стилови смисъл хората. Аз често казвам не предпочитам нещата да си написам. Много рядко не се стигам да си го драгвам, но и това е нещо. В смисъл, когато си го драгвате, трябва да си коригирате нещата, които са извън доста ход на бутона. Така. Значи, да, може да е по-важно манифеста. В манифеста нещо, което трябва да направите, значи това, което е, в смисъл трябва да се зададете, те му казват, че автоматично се задава, таргет е езикато. Тоест, ако имате желание да се промените в правите версия 5 или версия 6, т.е. искате да се качите версията, в принцип това нещо става. Другото, което е смисъл permission, тук се задава, нали казваме, че в момента нашата апликация ще иска интернет. Така. И в принцип имаме две активитета, които искаме да се зареждат main активитето и смисъл и next page, т.е. всеки път, когато натиснем бутон, ще се зарежда някаква друга страничка. Другото, което е, значи, по принцип може и да имате проблем с вашата апликация, т.е. когато се обръща ориентацията и за да се позволите кода да не се учите, трябва да си добавите това нещо към активитето. Orientation keyboard here. Така. И смисъл и доколкото спомням, категория на заедне това е ред и служи да го кажете кое ще ви бъде главната активите. Тоест, ако го сложим това нещо горе и го махнем от тук,
ще ми се заради по-долу активитето, което се казва Next Page. Така, по принцип, това, което казахме, екстендваме активитето, това смисъл ще не махне смисъл тайтлите и ще не направи нашата апликация да работи на full screen, т.е. няма да се виждат никакви съобщения горе. Другото нещо, когато използваме, е смисъл по този начин си казваме кой лявът искаме да заредим. И другото, което е вибираме вече нашото web review, което искаме да се зареди. Така, спрямо елемент, който използвате, ако използвате TextView, трябва да напишете смисъл някакво промени в TextView и да се касате към TextView. Това е стандартен начин, чрез който се взима елемент в Android и става с точно този ред код, и тук вече се казва Team. Така, другото нещо, което казваме е, че искаме да има JavaScript. Така, тук са някакви сетинги по-детайлно. Казваме, че ще направим нов веб, който е наш клас, който сме го писали. Другото интересно е, че за вашата апликация, за да поддържа алерти, трябва да си добавите като Chrome Frame, този ред. Тук, за да може да поддържа вашата апликация алерти. Тоест, ако няма алерта, няма да се покаже. Това е нещо, което е другото важно да запомните, по този начин си зареждате уровня. Така, този ред код е вече за самото меню. Тоест, когато се натисне меню бутона, се зарежда main, в тази папка, която е от менюто, лявата, който е за меню. В момента няма нищо. Другото, което е, когато се използвате апликации, защото апликации, които с интернет, много често ще се наложи, т.е. потребител да знае, че нещо става, т.е. не че си мисля, че апликацията не работи, примерно това е нещо, за което Progress диалога. Имате предвид, че Progress диалога също под различни версии се вижда по различен начин. Така че това нещо, т.е. ако супер дизайнер е скритен и трябва по един и същи начин вижда, трябва да се напишете, може би само в ваш собствен Progress диалог, или да предадете някаква библиотека. Така, това е стандартният начин, чрез който се стартира, т.е. се прави конекцията от едно activity към друго, т.е. извиква се класа intent и се подава, че искаме от това activity да отидем в next page. Също може да слагате параметри, като този път ще сложим модел. Това е модел, който потребител е натисна. И най-накрая натискаме Start Activity. Също може, ако имате желание, смисъл да си убиете Activity. Т.е. мисля, че беше функцията activity.close. Тоест става idea.publish, но това не е толкова значение. Смисъл идеята е, че когато се натисне back бутона, ако това, ако сте казали, че активитето вече искате да бъде убито, през това активите няма да бъде убито. Ако, както сега в момента е пропуснато, когато се натисне самия back бутон, ще се бъдете в това активито. По принцип, по-честа практика е да не се убивате активитето, през което сте минали, зависи от ситуацията. В момента казваме, когато това са така наречените това са методи, които се вводят с самия WebView клиента. Когато страница се стартира, не се стартира нашия диалог. Също другото, което казваме е, че ако потребител желая с cancel бутона, може да си го махне. В принцип е добре това нещо винаги да имате във вашия код, защото в принцип може някакъв съвсем малък елемент от вашата страница да не се зареди и по тази причина Progress бара все още да върти. И нали смисъл е малко изненадващ, защото потребителя не може да цъка по вашата страница. Давате му тази възможност и когато смисъл страница се вече е заредена, Progress бара, който казвам, смисъл с функцията Dismiss Script. Това е смисъл в Next Page по абсолютно същия начин.
само че нещо, което е различно, в смисъл е логовото, защото вече не се знае кое е логово и не може да бъде статично. С тази функция може да се вземат и някакви параметри, които са сложни. Може да се вземат ID-та, някакви неща, които определят едно активите към друго. Така, другото, което е хубавото е, че примерно при използването на лейаути, един лейаут може да се използва отново активите. Така, горе-надолу е абсолютно също. Другото, което е смисъл, мисля след всеки пример да питам дали има някакви въпроси, може би. Или смисъл да продължавам. Този код, който е за Progress бара, ако искам да го пусна на iPhone, ще трябва да го напиша и за iPhone. В смисъл трябва да използваш iPhone-ските библиотеки, защото аз Защото идеята беше, че един код върви на всички платформи. в смисъл Това няма да тръгне на всички платформи. Не, това е смисъл от SDK-то, което си върви само по Android. PhoneGap, който е смисъл примерите, които продаваш там, вече е смисъл, когато около си сложите, смисъл и си билдите, може да върви в тази. Сега в момента около се върви само по Android. Някакви други въпроси? Така, който е в презентация, която съм дал, долу съм дал линкове. В смисъл може да си изтеглите примерите и да си ги гледате. Така. Може да тегнахме. Така. В принцип, сега как ще стане камерата с емулатора е доста интересно нещо. Дори нямам идея как ще стане, но ще видим. Така. Другото, което е примерно може да си бъдеш няколко телефона или смисъл няколко или смисъл спрямо това, които имате желание да ви се зарежда. Смисъл съм си заредил телефона и емулатора, т.е. мога да спусна предно приложение, за да видя как ще изглежда предно емулатор и как ще изглежда предно на телефон. Смисъл, в принцип, много рядко в момента се получава, ще да имаш доста голям проблем, че не се защити самия девайс, т.е. смисъл вашия мобилен телефон. В принцип, ако имате някакъв проблем, трябва да търсите решение в интернет. Но по принцип, в момента повечето от моите телефони няма такъв проблем, аз не съм видял. Другото, което е смисъл, това е бутон за емулаторите, които може да си правите. В принцип, аз ги имам смисъл името на самия емулатор, агресията, която се ползва, вече ви си избирате как се казват. Тук може да има доста неща, които може да се награждат в самия емулатор, може да се правят SD карти, може да се правят GPS и така нататък. Има най-различни устройства, които да тестват. Националното е, че в Android това е един от големите проблеми за разработчиците на Android, че емулатор наистина не работи добре. По съм емулатори, който е за iOS, той работи доста по-добре, за Windows по същия начин, но скоро продавах и за Firefox OS по същия начин. Се надявам, че това време това е проблем. В принцип, когато се пусна на версия 3, за да се стартира емулатора, отнемаше около 2 часа. Така че, това също трябва да се наложи. Версия 3 на 20 се реши, че е до 2 часа. В смисъл тя беше за като цяло версия 3 като цяло с доста малко се използва и тя беше главно за таблети се пусна. Тя беше доста неуспешна, но аз често казвам не съм правил това. Имам хора и познати, които и в пълна беше научи да се стартира емулатора по версия 3, че отнема 2 часа, което не е много добре. А какво прави пред тези 2 часа? Не е много добре, доста меко казвам. За частта, че всеки бил не е смисъл да стартира емулатора. Да, емулатора стартира бавно, но после когато вече самото приложение се пусва, е доста по-бързо. Днеска да отнесна 5 Да, това беше важно решение. Другото, което е, че много трябва да внимателно се западате емулатора, че винаги после се чака да става.
Така, ами добре, сега да видим дали ще успеем камерата да я пуснем. Като цяло, така, това е идеята, в смисъл това е доста приложение, което се използва камерата и в смисъл когато се направи снимка, в смисъл може да си кропнете избраната от вас снимка и най-накрая ще ни се заведе и тук. Сега може да камера. Да, ще ми подгадат шоколада, защото те са само по телефон, после което има желание, не мога да го покажа. После казвам, че не съм много голям фен на емулатора и доста рядко си пускам предложението по емулатора. Така. Специално за лекцията търси как може да се шерва на емулатор, така да разбира да се гледа смисъл скрия на телефона, още че само в момента има някаква решение под Windows. Така. Само да видим делата какво имаше. Да. Имате едно TextView, като го видяхте, имате един бутон и имате едно ImageView. В ImageView просто ще заведем снимката, която е примерно в първия случай, т.е. накрая в случая, който е копната. Ако само кажа, че смисъл не съм го писал аз, мисля, че от NetBS++, но смисъл е доста добър, за това ще да го покажа и да го обясня. Така, значи, нещо, което трябва да запомните, че когато използвате камерата, трябва да се зададете някакви кодове, които да знаете смисъл, че точно това действие отговаря на този код, защото смисъл се стартира нова activity и това нова activity е смисъл специално точно вид. Това е activity, което стартира камерата. Другото, което е смисъл потребител, защото е една основна ви покажа, когато се стартира на 4-5 приложения, които са за камера, не е точно ясно кое е смисъл приложението, т.е. точно кое activity се стартира. Така че накрая има все пак callback функция, която дава възможност да се види това нещо, което е избрано. Така че имаме два кода, смисъл за това, което сме снимали, това, което сме кълпнали и от тук ще държим информацията от физикал устройството, т.е. което сме кълпнали накрая. Отново значи се зареждаме. Така, другото, което казах, по този начин да се вземете от Android, смисъл бутона, който трябва, нали, с Capture бутон. Другото, което е смисъл, може да си имплементирате Quick Listener. И е доста интересна тази функция. Давате си Quick Listener, давате диск и като може с Switch, може с някаква друга конструкция, ако Get ID-то примерно е равно на Capture, тук е бутон. Има някой път, когато имате 6 или 7 бутона, които са идентични, изглеждате си с някакъв switch, тук вече с Get-а се спише примерно кой е Capture бутон, кой е нещо някакъв или друг. Това е което казах. Стартира са Media Store, това, което е Activity, което се използва за камерата и чакате за резултати. Другото нещо, което разработите при други приложения, че дебъгинга, в смисъл не е примерно както се разработват примерно web приложения. Тоест трябва да се намерите начин, през който да видите този код дали е валидиран, дали е работи важно. Другото, което смисъл трябва да се научите с log, когато мисля, че се казваше точно нещо, което се използва тук. И това нещо, в смисъл да се научите да го ползвате, да следите всяка грешка и в смисъл повечето от разред да се научите да ги четете. Това ще ви спестите страшно много време. В смисъл в логката също ви може да се напишете и ще го покажа малко по-късно. Как става, по какъв начин може да се пишете в логката, т.е. някакви съобщения, че някакво действие е минало.
И един от, примерно, когато почти или примерно някакви уроци правите, един от начините, когато искате нещо да видите, нали, но е смисъл с така наречените тлост. Това е нещо подобно как се предлага програмирането с React Messages, но смисъл това е малко по-добре направим, защото ще се спре след 2 секунди и си примерно се показвате някакъв меседж. Така. Значи това нещо, това са другото нещо е, когато почне да правите на тези карти, трябва да се отмислите, че много от функциите, които използвате, примерно както е това за активитето, Slon Create, примерно това, което беше за минути, смисъл са предварително информирани и смисъл трябва да видите как точно работят. Нали, смисъл, ако камерата, която сме използвали на върне резултат на ниво и ако request коламе capture, ще вземем датата и смисъл ще извикаме функцията, която ще направи кода. Ако смисъл кода е без смисъл сме направили код, смисъл с bundle, ще вземем датата, ще намерим имиджуто и ще поставим смисъл информацията. Ще направим bitmap, снимка и вече ще поставим информацията. Така и това е... Така. Другото, което е, както виждате, тук в интента се изпука точно специфичен интент, който е в смисъл това е което е предоставено от Android. Нали, търсим снимка, което се използва. Кода общо за тук си го следвате едно към в повечето случаи. И другото, което е, както виждате, около едно отдолно. Някакво въпрос по това пример? Какво е интент? Да обясним това. Без за активитето. Смисъл интента се използва, когато искате да стартирате някакво активитет. Както в момента искате да стартирате камерата или в случая, когато в предишния пример искате да направите манипулация на две бити, т.е. да направите рекорда от някакво. Това е този, който се използва за много смисъл за комуникацията между активистите. Други въпрос? Не. Така, както казах, давайте ми, защото апликацията работи. Така, другото нещо, което съм решил да покажа е в смисъл малко работа с layout, т.е. с XML. Тук няма толкова това нещо. Избрал съм в смисъл едно приложение, което разработих за Startup Weekend. Казал съм, надея това е моето приложение, това не е толкова важно. По-интересно е да го избрах, в смисъл да ви го покажа, в смисъл тогава вече, когато трябва да тръгнете да работите реални приложения и в смисъл да видите как трябва да напаснете дизайна. В смисъл дизайна, който ви е направен на CSD, да го направите вече в нещо работещо. Тук много функционалността просто както формата на Startup Weekend е 3D, няма кой знае какво гледа нещо. Но може да представите някакъв прототип, но е доста интересно смисъл да видите точно как се използват layout-ите и в смисъл как се поглеждат нещата в тях. Има доста смисъл от свойства, които доста често се използват. Полката може да се поставя долу. Прилича малко на Асенка. Това е предложението. Избрах, защото нали, смисъл изглежда вече нещо, което е правено в момента в туториал, нали, изглежда като нещо вече завършено. И смисъл нещо, което е дадено от дизайна, навязано като PSD. И вече ви трябва да го направите по начина, по който нали, смисъл е самата идея. Като цяло в момента това е идеята на самото приложение. В смисъл натиска с камерата, което отново естествено няма да работи. Както и да е. Така имате някакви фейлърите, има някакво количество, което не работи и нали, тук си разглеждате някакви неща.
Яки фигури. Мат. Така, нали смисъл да разгледаме. Така, почваме от Android манифеста. Така, това нещо, което го вгледаме в другия, който беше доста интересно, че не е това, е смисъл, че ще се използва камера. От което е, както виждате, тук има няколко активиста. Другото, което е смисъл, имам доста апликации, както в момента е тази. Тази апликация е смисъл, другата апликация не работи. Смисъл, работи по този начин, т.е. не те не се обръща. Но и това вече е спрямо дизайна, който се прави. И смисъл с Create Validation се задава, че само ще ползват или landscape, или вече зависимо от случая. Ако го заведеш на веки или ползват? В принцип даваме някакъв път смисъл да не хора. И затова как смисъл трябва да се добави тук keyboard hidden. Доста интересно, че някой път се работи без проблем, а някой път решавам, че така. Другото нещо, което смисъл е друго интересен пример е, че много често тук някак да видиш апликацията се малко по-бързо, което че смисъл ще се наложи да заведете така наречения сплаш страница. Това е също само да заведете някакъв прогрес база, само че в случая заведете някакъв сплаш. Мисля някаква сплаш страница, там спрямо със словото, някакви хубави думи за филмата и така нататък. Докато нали мисълта потребителя да се радва, като чака основните неща да се чуят вече от следващото. Това, което казах, добавя се ланчера, в смисъл кое активите ще бъде стартирано. Така. Разгледаме. В смисъл е това вече, нали, имате доста повече бутони. Така, другото нещо, което мисля това точно добави, сега се сетих, е примерно как може да се добавите някакъв градиент в апликацията. Това няма как да го видите в момента. Смисъл не е интегрирано самата апликация, просто се сетих, че е добре да го добавя това да ви представя. Това е стандартен начин, чрез който може да се добавите градиенти. Нали, смисъл така, казва се става кала, казва се кала, тук имаш някакъв тип в момента, трябва да си ги видите точно, смисъл angle, т.е. въртите смисъл по какъв начин да бъде преливката. И където може да имате някакви анализ. Доста интересно, доста добре се получава тестване. Тук са ви всичките бутончета. Да започнем с Home, който, както виждате, се завежда по начина, който беше по този начин. Имате лейаута и другото нещо е, може да се заведете вече в самия лейаут. Тоест с този апликация се дава примерно някакъв бекграунд. В случая бекграунда е такъв смисъл тая снимката на момичето. Така, другото, което е смисъл към този relative layout е добавен един бутон. Бутон е смисъл е това нещо. Другото интересното е, че под бутона също отново може да кажете drawable top. Нали, смисъл така може да кажете drawable bottom, drawable left, т.е. да се напозиционирате точно по начина, по който искате бутона снимката. И другото нещо, което трябва да се дадете, е по този начин се дава транспарант. Маргин топ, смисъл нещата са доста и доста приличат, да някой се занимава с писане на вебсайти. По принцип нещата са доста аналитични. Другото, което се казва, искам това нещо align parent right и align parent top. Това ще искам да се направя. Така. Другото, което е за камерата. Ще е дълго, защо е станало. Отново имате това, което казахме идентификират. В смисъл с център хоризонтал и център вертикал може да се зададе точно смисъл да бъде в центъра на екрана. И смисъл също, който може да кажете, е, че искате това нещо да е в центъра на смисъл да вашия екран. Това нещо е топ хедъра. И това нещо.
топ хедъра, смисъл отново се задава тези желания, отново по същия начин. Другото, което е смисъл, ако искате да зададете тази прозрачност, която се вижда. Нали така? Смисъл се използва това нещо алфа и смисъл казвате ли с 0.9, 0.7, това точно колкото искате да ви е бекграунда. Като това нещо е център хоризонтал, това нещо текста ще ви се подлани в средата. Другото, което казахме, ето string appname, този начин, ще видим тук. След примерно, ето, appname няма 10. Така, другото, което е смисъл, може да се напишете масив, т.е. примерно, ако имате за някакъв select, може да се напишете масив и този масив да се усвоите в select. Така, другото, което е по-интересното е смисъл футъра. Казвате си parent bottom, значи футъра почва общо взето е от тук додолу. Казвате си, че това нещо искате да се подредим чрез bottom частта. Така, и нали колата общо взето ще гледа малко бързо. Да. Текст скала да е мисъл нещо, което може да се зададе по начина, който искате да смените цвета на текста. Другото, както е смисъл, видяхте горе, примерно, смисъл примерно за парник и за маргин се използва DPI. За смисъл за текст, нали смисъл и дали смисъл самия редактор ще ви даде грешка, не може да напишете 14 DPI, трябва да използвате това е вече изискване от Android. Така, и смисъл това нещо,